Което ще ползвам е ето това нещо. JSON, знаете какво е? Не знаете ли? JavaScript обект? Знаете какво е JavaScript? JSON е Stringify на JavaScript обект. Грубо. Не, грубо ми, баш това си. Виждате, че ето тук имам, отварям, започвам обект, имам property city, което property city има е това цялото нещо като като стойност. Тоест, стойността на city е друг обект. Сега ще ви го покажа това нещо. Мисля, че ето тук си бях направил точно така. Live demo. Ще използвам ето този HTML. Сега записвам ли го? Записвам. Ще ползвам този HTML и имам едно live demo, което е празно. Тоест, няма абсолютно нищо. Евентуално някакъв CSS и това. И това ще го използвам като данни, за да не ви осложнявам живота, за да ви обяснявам как се получават тия данни. Аз ги взимам от един сервер, ако искате ще ви го покажа. Сега ще го измисля. Нека това да го обясним какво прави. Който иска за кафета, води, което си, нали, аз си разказвам. Така, тъй като аз съм го закачил, ето този, тази променлива дейта е на глобално ниво, така че аз ето тук, ако напиша дейта, ще получа този обект, който ето city. Виждате, че това си е просто един обект с... това е парснатия стринг. Затова ето тук в... Тук използвам json.parse. Какво значи? Взимам този стринг и го превръщам в JSON обект. Тоест в... в обект. В JavaScript обект. По същия начин, както взимате една цифра в стринг и я парсате към цифри. Грубо, това означава. И това ми е просто обект. Примерно има код, който не знам какво значи код. Имам message, имам някакви неща, имам някакъв масив, от който е лист. И в този масив всеки един елемент, също обект, който има, ето ги, дневна температура, вечерна температура, максимална, минимална, сутрешна температура и нощна температура. Имат скорост, предполагам, на вятър, не знам. Някаква цифра за дъжд, налягане, humidity. Това е daytime, това е времето, когато, т.е. деня, часа, по-скоро деня. Някаква цифра пак за clouds. Това всичкото е от, само да видя, Free Weather API, как беше? Open Weather API. Е това нещо. Можете и вие да си прочетете как се ползва. Сайт е Open Weather API. Или си търсите Free Weather API, нещо от сорта. И да кажем, ето тук искам, цъкам си на 5-дневен форкаст и ето тук ми казва прати заявка ето, на ето това нещо, къде си определяш кой е града, дали в XML или в JSON да получиш данните, аз съответно в JSON съм искал и така нататък, така нататък. И ето ги данните в ордера, в начина по който ще ги получите. Като тук има съответно някакво описание, не е много изчерпателно понякога. Примерно city.name е city name. Благодаря, че ми казахте. Но все пак, има някакви обяснения, кое е нещо какво значи. Примерно list weather, ето ги тук мога да видя ID, main. Аз какво мислех да ползвам, само да го намеря. The clouds. Имаш някаква иконка някъде. Ще го намерим. Е тази. Е тази конко ще ползвам, за да визуализирам нещо. Ще използваме тези, да кажем, дневната температура и daytime ще го превърна в час. И, не час, ми ден от седмицата. И, нали, дата и ден от седмицата. Ако ви е интересно как се получават тези неща, първо трябва да прочетете това и след това MDN. Най-вероятно ще ви трябва и да прочетете ето това. Просто го показвам, ако някой от вас се чувства така adventurous. Как се казва? Това е нещо, което ще го учим така или иначе. Тоест няма да ви е абсолютно излишно и да го научите сега. Сега тук има малко повече теория. Може да си отидете на... Къде? Core.
Ето това нещо. Сега така ще го покажа, не искам да ви го обяснявам, просто е едно... Абе, ще ви забия в момента. Не искам да ви го причинявам това нещо. Окей ли сте? Просто ви покажам, ако ви интересува, е това го разгледайте. На самотек. Моля? Ще ви покажа аз какво извадих. Някъде тук го бях писал. Ето това реквестър. Който си написах една функция, която ми се казва getJSON. Просто ви казвам, тъй като сад не искам да ви обяснявам какво е Promise, как работи това. Чували сте за Ajax? Това е Ajax. Асинхронно правя заявки. Реално с този Promise се прави е способ да си направите Ajax и да изчакате сървъра да ви върне резултат, а в това време вие да си рендерирате сайта. А не да седите и да чакате нещо да не стане. Тоест това нещо чака. Тук си стартирам един HTTP requester, който ми позволява да правя заявки на къде си искам. И в един момент, ето на този клиент, му казвам, отвори ми нова заявка. Искам get заявка, която казва, искам само да взимам данни. На ето този URL, какъвто иде. Тук това трудно не помня за какво беше. Async, да, разбира се, ще искам асинхронно. Това е obvious. И му казвам, изпрати заявката. И когато получа отговор от сървъра, изпълни, и тук статус кода, това също го учим, ако е ОК заявката, т.е. ако няма грешка при заявката, просто вземи резултата и ми го превърни в JSON. Easy as that. Нали? Мисля да е просто код, ще го учим, не е нещо сложно, не му се пошете, че са 30 реда код. Също точно толкова са. И тук имам няколко, ако има error с заявката, там направи нещо друго. That's it. И това нещо, когато си го използвам, мисля, че ето... Секундичка. Да, е това цялото документираното. Виждате, че цялото това нещо става в 50 реда код. Нищо, че вече сте на етап 50 реда да не ви плаща. Али така? Даже ми кефът. Ето. И тук какво правя? Имам си ето getElementById, getElementById и така нататък. Тук съм си го направил, за да мога си въведа аз в едно input поленце колко дни искам да има прогнозата, да му цъкна get и то да ми даде прогнозата за толкова дни напред. Дали. Иначе работи, ето това ако го махна, 7, да кажем. Ето това ми е URL-а, на който, ако си го сложа в браузъра, ето така, виждате. API, Open Weather Map, така нататък. Това съм го взел почти цялото от там, където ви показах, от самото API, където се обясня. Единствено, трябва да си направите регистрация или, така или иначе го има на видео, може да използвате моето, това ми е API ID. Т.е. да сте регистрирани, така или иначе е безплатно. Просто ограничени, да кажем, сега не помня. Примерно имате 20 заявки на ден да правите, ако ви е безплатно. Груп, може би повече са. И това нещо, като му дам Enter, вау, и ми дава, ето го, JSON. Точно това, което... Съответно, ако му напиша, ето тук, виждате, че аз правя заявка за София за 7 дни. И съответно, то ми дава за София, ако тук му напиша Варна за 2 дни, Enter, и ми дава за Варна, и ето тук някъде са за 2 дни само. Нищо по-сложно. Просто това го взимам и го пасвам към JSON, за да го ползвам като обект, а не като стринг. Така. Окей. С това нещо, тук затваряме тия неща. Тук това може да ни потрябва. Ето тук си взема картинката, тъй като ще използваме тия картинки. Много са яки. Да, чакай, тук ме. Ще видим. Така. Затварям. Това, онова не трябваше ме да го затварям. Така, това го махам. И ще си работим с тези данни. Тия са малко старички, аз може да ползвам тия новите. Искате да ползваме новите? Така ли е, че са го... А...
Е така, за, за кой град искате? За Варна ли го ставаме? Явно имаме един варанец. От Варна ли си? Не, си са. Супер. А, често казвам, даже мен не съм бил в Варна. Което е нещо, което трябва да поправя. Така, и какво правя? Правя си тази явка и е това нещо, направо го взимам. И си го копвам. Ето, копи. Ето тук, за да работя с тия новите данни. Paste. И ето, това ми е за града Варна. Имам координатите на Варна. Смятай. Не знам точно коя част на Варна. Някъде. И а сега искам ето в това нещо да фана и да почна да си пиша. Тоест, тия данни трябва да ги обработа по някакъв начин. Вече съм ги получил, няма да го мислим това нещо за получаването, както казах, ще го учим в следващия курс. Скрипта, нека да ми отдолу под това. И искате ли да давате идеи? Вече са половин час, да кажем, ще го направим. Горе-долу. Какво ни трябва, за да почнем да вадим някакви данни? Ето това ни е сайтчето. Да, ето това трябва да стартирам, не JavaScript-а. И тук дейтата, ето. Работили с обекти, али така? Али така? Не, не ви е нещо много, в смисъл. Обекти не в C-Sharp, в JavaScript. Той също е. Искам първата ми задачка, както казахме, много голяма част от програмирането е Problem Solving. Моя съвет към за Problem Solving е фащате и разцепате задачките на по-малки. Много по-лесно се решават, колкото ми сте цялата задача. Сега, каква ми е, какво искам да направя? Искам да взема прогнозата за следващите 7 дни и да измисля някакъв UI и да ги показвам като квадратчета. Нещо си. Окей? Okay? Какво е първото нещо, което бих могъл да направя? Моля? Името на града. Добре. Как ще го направя това нещо? Предполагам, че в рапъра ще си сложа един, кажем, хедър или нещо. Нека всичкото това го направим с JavaScript. Тук ще му кажа var wrapper е равно на document get element by id wrapper. Така. Казахме, искаме да си направим в един H2. Окей? Okay? Си направим едно H2, в което ще сложим title. Правя си H2, а не, title ми града. Така, H2. Document. Точка. Create element. Така. Казваме, прими H2. Така. И тук някъде надолу, тази H2 inner текста да е равен на weather forecast for и тук от дейтата ще си бръкна и ще му кажа дай ми city. Нали city беше? Не, city и city name. City точка name. Окей. Okay. Рефрешваме. Нищо не става. Live demo. Моля. Не ми засича. Live demo. Така. Live demo JS. Що не го искам? А, да, разбира се, това не е окей okay, като име. Rename. А, чакай, ми трябва да е. И тук ще му кажем. Не, не би трябвало да има, това е валидно име. Върнем също и какъв проблема.
така. Тирен CD. Warper. Warper. Това не че има някакво значение. Това е пределим и го за разрешение ли? Да. Да, то не ми изхваща JavaScript въобще. Quest, response header, какъв ти е проблема? Правят, ресурс. Добре, да го пробваме. Append child. Ще моля? То прави дори две заявки. Я да видим къде са. Оф, да. Така. Мерси. Окей. Weather forecast for var. Шрифт е отвратителен. Ето да сложим и стайл, така ли, че ще го стилваме. И body font, font family calibri sans serif. Това ми ще по-яко. Горе-долу. Тук мога сега си игра с някакви с стронгове, с какво ли още вътре, стане малко повече работа. Сега нека го оставим така. Нали? Съгласен. Така, next thing. Какво може още да направим? Конзола, апдейтата, имаме и това нещо. Аз викам, дайте и тук да почнем да изреждаме градовете. Не градовете, ми е тия този лист от неща. Отиваме и първо искам да си направя нещо, където ще ми се дадат един контейнер. Си окръста, си окръстим forecast, forecast if, и ще е цялото е това нещо. И ще си създам едно дивче. После ще измислим какво ще му слагаме в него. Искам. Така, тук ще си направо ще си взема листа от това е date.list. Що ми го подробнява? Нали беше date.list. Така, и това нещо искам да го изцикла. Same for cycle. Len е равна на list. List.length. Така. И искам за всеки item, който имам в този лист, аз да направя. Може да ги слушам. Не, всъщност това може да е един UL. Я направя един UL да го направим. Forecast. Forecast контейнер. Така, по-дженерик, мога да се сложа код си искам. Въпреки, че е много дълго. Така, искам във всеки, в този UL да сложа да създам по едно ли, за всяка там, за всяка прогноза и ще видим се сложа го на бутон. Казахме, че по-оптималното е аз да не ги създавам и тук да кажем много дълго. Някой дори има по-кратка daily. Ай така. Daily. И това ще ми е ето това нещо. Само че ще е ли. И аз тук искам на това daily да му кажа inner текста. Ти е равен на листа, който имам от i. Той вземи ми там nth елемент.
И какво имам като данни в елементите, ето ги обектите, имам clouds, искам да влезна в temp и да му взема day. Окей? Okay? Така че това правя, точно тук, temp.day и да видим какво се направи. Или, какво изпускам? Оля? Да го добавим, разбира се. Казвам в forecast, forecast контейнера, точка не add, append child, но казвам добави ми ето това ли. И нека видим какво сбъркваме. Къде е? А, да. Супер. И forecast контейнера трябва да го добавим към ние тук си поставяме към рапъра. Append child forecast container. Така. Реално това мога да го направя на по-горно ниво, не е, казвам, не е задължително да е най-долу, но някъде така. Тоест тук вместо да ползвам фрагмент, мога и да използвам ето този UL, просто ще го напълна и в момента, в който е пълен, всичкото накуп ще го закача в това. Рефрешваме и получавам една единствена стойност. Идей? Нарочно направих така, за да видите проблем. Не, някои проблеми без да искам ги правя, а други нарочно. Моля? Аз тук си пиша вие. Кое? UL-а не сме го добавили. Ето го. UL, ли? Само ще имам само едно ли. Аз върта 7 пъти. Значи, тук при проблем с решаването на загадката какво е станало, също е проблем с обик. Мислете, откъде мога да тръгна, за да разбера, т.е. research, откъде мога да разбера, а не просто е така да ми дойде от никъде. Какво става ми? Дете ще проследа. Моля? Не сме? Лента откъде сме го взели. Супер! Ето тук ще спра, т.е. рефрешвам цялата страница. Искам да видя F10, добре, сега не ми спира видеото. Ето го лента, още ми е undefined, лента ми е 7. Нали така? Вижда ли се? Лента ми е 7, влизам навътре, значи цикла веднъж, цикла втори път. Защо? Ето виж, че всеки един го добавим. Това свързваме с първата лекция от днес, къде ще ви подскажа. Първата? Да, първата лекция от днес. Нали казахме, че когато избера един елемент, той е точно този, той е уникален. Аз никъде не го клонирам. Това ли каза? А, добре, си не. Аз да се направя по-умен. Значи трябва да кажа call node и тук true. Рефрешвам, вече няма да бъгваме. F8, бам, ето ги всичките. Супер! Сега имаме малко работа по стилизирането. Аз прямо бих искал да си ги направя да са ми вертикал, хоризонтални. UL ще му кажа list style да е none. Тук body, тук си направено анулиране на body div ul li, ще видим какво ще ни трябва, margin 0, padding 0. Така. И на тези лита искам да им кажа, вие сте display inline block. Защото искам да им дам в някакъв момент. Така, нека си ги и направим по-такива. Тоест, border да е един пиксел, solid CCC, ще това е котино, ще така, някакъв padding, 10 пиксел, да видим как изглежда.
И ето ги, вече имаме някакви стойности. Малко сега са криви, защото мога да ги форматирам. Как се форматират цифри в JavaScript? Тоест, ето тук, къде? Ето това нещо. Искам да ми излиза, тоест, да, без значение каква е стойността, която ми идва от сървъра, т.е. дали е с две цифри след запетайката или една, аз винаги да кажем да показвам само с една. Оле? Tofix. Да го пробвам. Той имаше. Аз това не съм ползвам. Питам, защото аз какво правя в такива случаи, просто го сърчвам. Оле? Аз нещо... Добре. JavaScript. Real. Precision. Real number. Сега ще видим. To precision. JavaScript numbers. To fixed. Добре, имам и това нещо. To fixed. 2. To fixed. 1. Аз бях намерил нещо друго. Но и това би трябвало да стане. F5. Приказка. Да се спава. Сега с всичките с еднаква широчина, имам си цифричките. Мога да му добавя градусче от OpenWeather API. Ето тук просто си градатирам няколко нещица. Така ли е, че взема и градуса, защото не го знам. Така, къде си ти? Това е добра идея с градуси Целзи. Направо го взимам и му казвам плюс градуси Целзи. И след малко ще видим и ето този имидж, как да го направим. Така, и тук си отиваме на нещото си, което е в 5. Идеално. Така. Сега стилизирането, ще пипнем още малко нещо, че ми идва на такъв. Пиксела, margin 5 пиксела. Аз бих му дал някаква широчина дефолтна, колкото и да не е best practice. А сега няма да го правим супер такъв. Така. Окей. Искаме сега да ще добавим, казахме, датата някъде и иконка за времето. Ето такава иконка. Искате ли първа иконката да направим? Или ще ме сърдите? Добре, това да разбирам, че няма ми сърдите. Така, отиваме си тук. И какво прави за иконката? Реално пак за всяко ли трябва да имам нова иконка? Е, това аз даже би го вкарал не директно в литъм и сложа още един контейнер, примерно някакъв спам. Сега ще го измисля. Така, тук ще си кажа base icon URL, за него помна постоянно. Но какво направих? Ето така. Това ясно ли е какво, откъде го взех и защо? Ето тук инспектираме ето тази картинка. И тя се намира на ето този, ако му кажа Open in New Tab. Картинката се намира на ето този web ресурс. Плюс, нали, ето това, 01d.png. Ако аз отида в моите данни, Data. Това просто, защото съм го разглеждал и затова го знам, не че е. Ето къде беше? В Weather Object. Ето го. 1.0d в случай. Тоест аз трябва да добавя точка .png накрая и цялата работа отпред. Така. Какво трябва да направя, за да покажа картинка? Thank you.
Та разлика. Коя? Стойността, която е на това всеки обект, трябва да се добавя към тези. Добре. Тоест, тук трябва да направя base това плюс. Защо не си го кръстя? Let day е равно на list от и. За него да свърлям това list от и постоянно, ще ме дразни. Така, day казахме къде трябва да влезнем в на деня в weather. Това си откопна, че не мога пиша. Тъй като weather, забележете, е масив по някаква причина, трябва да взема първия от този масив и в първия да търся икона. Ето, взимам първия, точка, icon. Окей. И тук да добавим, казахме, точка и png. Така. Това обаче за къде ми трябва? За имичта. Тоест тук има го так, е така, нещо такова трябва да изглежда. Съответно, аз трябва да си направя. Аз по някакво малко ги работя, виждате отзад напред. Тоест виждам какво искам да направя и след това, значи ми трябва имидж так. И съответно си правя. Имидж так е равно на има г. Така. Има г, има г. Да, едно нещо, което аз малко така, искам да поправя. Тоест тук директно си избирам всички лита на всички UL-и, ама това е малко куцо. Тук това си окръстя. Weather forecast, а пък долното ще стане hashtag weather forecast и тук ще е day. Forecast. Окей, по-култура, да. Тук е самото това е текст. Кое? Това нещо дали трябва да. Тоест това дали да е над това? Или? Не, аз ето тук го създавам. Ето тук аз съм създал вече image tag. Имам image tag елемент. И следващия момент аз просто го модифицирам. И когато съм свършил с модифициране, му казвам залепи се, нали, клонирай си и си залепи за това нещо. Окей? Okay? Това е реално правя. И аз ето тук това, което искам да направя обаче е това ли реално да ми е като контейнер. Тоест структурата искам да ми е лито. Тук да имам един контейнер, в който да си напиша градусите. Тук да ми е картинката. И ето тук да пиша деня и деня от седмицата и датата. Okay? Нещо като нещо като е такова. Ма не, не са. Не знам къде го видях. И просто ми хареса. И си го откраднах. Така, съответно тук трябва да добавя още един контейнер. Тук малко става too much. Направо ще ги добавя и двата. Едното ще ми е за date контейнер. Ще го кръстим. И това ще ми е div. И тук ще имам един контейнер за temp контейнер. И той също ще е div. Малко става too much. Виждате как за дори за едно просто темплейт, в смисъл едно просто такова нещо, трябва да почвам писам. Да пиша много. И за това се поражда нуждата от тези темплейти, които ще учим после ще стане седмица. Защото аз ще си напиша. Между другото, може и тук да го изхитрим. Искате ли? Нещо много. Обаче кашу. Не, няма стане. Пак ще трябва пише едно. Идеята ми беше
това целият този темплейт, който искам да, да ползвам, да си го напиша ето тук. Тоест тук бивам ли, не link, ли, така, после да имам div, който да си има класовете и там нещото. Просто щях да ги оставя празни. А, не, това пак ще стане. Да, ай така ще го направим. Тук си имам img. Това няма казвате, че съм ви го показал обаче. Да? Не, вече към се. Просто е... Има по-добри начини има с темплейтите, а не по този начин. Горе-долу работа по същата логика. Тук ще си имам date forecast date си окръста. Това си окръста temp. Всъщност това бяхме окръстили вече. Какъв контейнер беше? Date контейнер. Нали така? И само спасове. Така и това е клас forecast icon. А това ли го бяхме кръсти day forecast. И това с ID-тата. Моля? Кой съм написал? Не ли така? Добре. Това няма значение. Важното като бъркате, ги бъркате консистентно. Това съм се... Съветът не. Не. Така, и това нещо мога да го сложа в един div. Ето така, който ще му кажа ти си с ID. Plate. И тук ще му кажа това нещо с или абе да, то пак ти трябва да го има. Каква е идеята? Аз това нещо тук много по-лесно го пиша, отколкото в всичките пропъртита, класове, дори само сетването на класа, сами още редове JavaScript става много дълго. Аз трябва мога да направя нещо такова. Т.е. вече е готов създаден елемента по по-лесен начин в HTML. В следващия момент просто тук ще си го... Ето тези неща няма да са create element, ами ще са get element by ID или by class, съответно. Не в документ, а ще ги търся в... Ще стане нещо от сорта на template get element by ID и тук е template. И вече в този template аз е тия всичките неща, а не хаша ми трябва, forecast-а ми трябва. Трябва ли ми? Да. UL-а ще ми трябва, но ето тези неща аз мога да им кажа следното. Day или е равно на пак ми го бърка. Темпалте. Винаги го пише така. Не знам защо тия англичаните не се свежда го променят. Не англичани, какви са. Get element by class name и ще му кажа, вземи ми... Не, тук не трябва, как го простихме. Вземи ми day forecast. Само трябва да видя дали ще работи. Цял. Тук са петайка. И това нещо също ще го имам още 4 пъти, тъй като ще имаме date, image и това. Само 4 се казват date cont, forecast icon и temp cont. Така. Date cont и temp cont. Интересно ли е всъщност? Продължаваме, нали? Нямаме гоните. Така, аз на този етап бих направил едно нещо да видя това дали работи. Окей, това е хубаво. Стигаме до clone node is not a function daily
Сега ще видим защо си може и това да е. Ебе, Ctrl F5. Така. Daily-то, има ли ми го? Конзол. Оф, не се пише така, с малко и. Ето. Аха, то просто ми е масив от нов стъв. И просто така, сорса. Ето тук трябва да му кажа, клонирай ми първото. Или всъщност, не така, ами ето тук да им кажа, ти си първото. Така, ти си първото, ти си първото и ти си първото, защото няма други. Я видим така. Пет. Пак не са дели. Пакетчен на колекшен. А, то не се. Аз не съм сейвнал. Сигурно. Ctrl F5. F8. Ctrl F5. Ох. Какъв ти е проблема? Ми кажа, че браузър кешира се. Хо, ще ползваме друг браузър. Добре. Ето тук работи, в другия не работи. Просто там кешира, имайте го пред. Не знам защо не се зачиства кеша, въпреки че натискам Ctrl F5. А, ето сега се сети. Така, сега си загубихме всички стилове, поради причината, че ето тук ги кръстихме dayForecast на Lito. Ай, правилно е. dayForecast weather. А, ето да. Трябва ето тук това нещо да го кръстим. Моя контейнер, ето това, forecast. Къде го сложим? Ето тук. forecast-container.id е равно на ето този, това нещо, без хаштага. Ctrl F5, супер. Ето тук, малко по-зумното. Ctrl 0, уха. Малко ще зумне. Е така. Добре. Сега няма си игра с центрирания за сега. Това са ви ясни CSS подробности. Искам сега да набутам горните неща. Обаче, class, stay forecast. Така че тази ми идея работи, което е хубаво. Само че аз тук директно заменям inner текста с това нещо, което е, разбира се, грешно. Трябва да му взема temp cont. Така. Count is тук. Няма да ни се прощане. Супер. Вау. Стана хубаво. Ето ми ги иконките. И виждате го. Ето го този целият темплейт, който имах. Вместо ги пиша, защото всяко property, всеки клас, всеки неща, ми е повече писане като JavaScript. Аз лично съм мързалив. И обичам нещата да са ми по-оптимизирани. Така, това евентуално може да го съберем малко. Lito. Къде му е size? Изглежда горе да е ОК. Нещо. Ай, така ще послам 60. Така. Къде? И сега нека да сложим и единственото ми остана датата, нали така? Съответно трябва да си взема date контейнера. Ето така. И да му кажа inner inner text е равно на, я го тестваме. Работи. Добре. И трябва да му кажа от деня. Нека да си видим пак данните.
data. Отиваме си в листа. Ето и данните. Трябва да си взема и то daytime и да си го преобразувам. Тоест, това се намира в day.dt. Я да видим. Супер. И сега това трябва да измислим как да го превърнем в ден и така нататък. Идеи? Да. Точно това е номер. Ти каква идея имаш? Споко тук не се бием за кой е първ, кой е втори. Просто идеи. И сега ще им го мислим, защо това не работи. А, нюто. Да, разбира се, отделно. Контрол F5. И ми казва, това е 70-та година всичките. 18 януари. Сега няма ви мъч, защото аз лично също тук много му се чудих. Оле? Ами не, аз много му се чудих защо и как. Просто пичовете ги пращат с един малък 1000. Да, Sunday Journal. Е така. Просто е 1000 пъти по-интересен. Някак там просто раз се усетиш. Мен, да. Вярвайте ми, аз се поборих, викам, добре, това защо, как почнем да делам на 60, на 24, докато разбера, нали, всъщност какъв е проблем. Че е просто цифрата, коя за да стигна до години е с 1000 пъл. Абе, 1000 трябва да може за да получа реалната стойност. Да, някаква информацията да се сеща кейс. Да, значи това ви... Значи, имайте преди, това е реален кейс, това е публично API, не си мислете после, ама тия на изпита ни прецакаха, гледа какво ни дадаха и така нататък. Това си е реално, това си от години, не е нещо ново, не е нещо не е странно. Просто получаваш, ако отидете ето тук, Да, бе, аз така се казах, имах документация. Тук веднага отивам и виждам как, нали, тук има описание на данните. И си викам, сигурно ще пише. Значи търсим в... Абе, тук в DT. Time of Date Forecast. Супер! И обаче не ръвам, не. Нали, никъде не го пише това, че така. По каква причина може да има всичко. Доста се порови, докато се сета, че това е проблем. Така. Сега, това нещо е малко грозно. И затова искам да му дам to string, обаче какъв беше to local string. Това ли беше по-хубото? Не е това. Така. За да си тествам да не го пиша всеки път, направя тук си го. Date.to date string, какво ще ми е в... Така, какво ще ми даде? Дава ми Wednesday, July 20. Аз искам ли това? И какви други опции имам? To iso, to local string, to local time string. И ама и това беше, което има. Да. Е, това точно искам си го взема. И просто на това ще му кажа sub сутър от 0 до 10 до 11. За спа. Взимам си от това нещо. Плесай тук. Сега пак е шира. А, добре, не е ширал. Малко трябва да си разширим това нещо. Вече се не работи. Значи трябва да го върша. Супер! Ето ми го това нещо. Така. Сега, първа част от задачката, това. Сега трябва да го направим, като цъкна на това нещо, е тук да ми излиза един нещо си с по-голяма, с повече данни. Искате ли да продължаваме с това нещо или? Call it a night. Ако искате поне да вържем евента. Така, варианта е, аз ето тук, при креатването на всяко ли, да вързвам по един евент. А това малко на господа, какъв е, значи всеки event listener, това е допълнителен обект, допълнителна памет, допълнително бавене и така нататък. Затова е по-добра практика, това което видяхме, т.е. този event аз да го закача директно за, примерно за URL-а,
тъй като той е общия родител на всичките елементи, които аз искам да се цъкнат. UL ми беше ето това нещо. Така че аз на този forecast контейнер, не цялото, искам да му закача at event listener on click. Едно нещо много яко при jQuery-то, което тук го няма, когато си го регистрират по този начин, тук мога да му кажа, когато кликна на ли на този контейнер, е просто перфект. В смисъл няма да се тригърне за другите елементи. Прежде може да си го навържете горе до това, което показва с if-а, да върши същата работа, но просто там го имат out of the box, много, много удобно. Function false. Така. Тук е f. И аз искам f. Аз ще работя с таргета. Примерно как, по какъв начин, като цъкна на нещо, аз ще разбера кой е айтема, за да отида в онзи масив от дейта, който имам и да извада, примерно, четвъртия ден. Идеи? Аз ви съветвам, винаги мислете най-просто нещо. Супер! Как мога да го направя това? По-рано ви споменах за едни неща, не случайно. Така. Attributes, така ли беше? Трябваше да има attribute... Append child. Get, беше set attribute. Тук разбира се не ми го показва када. Но, имаме това set attribute, което значи, аз мога да му направя data index и му дай и като index. И това какво ще ми направи? Освен, че гръмне. Скоба. Къде имам скоба? Точка. Просто, не скоба. И това какво прави? Това ми закача ето това нещо. Data index. Аз съм си го измислил. Просто е като стандартно data тиренце нещо. Това означава, това е някаква моя информация, която си гръмне. Може да го срещнете и като ако платформата ми се казва Телерик Академи, може да е ТА-тире нещо си, защото е мой си дан. И сега какво мога много лесно да направя? Като цъкна на нещото, ето тук да му кажа, когато си цъкнал, то не е таргета, ами... Искам на лито, тъй като аз като цъкна тук вътре, искам да питам, на това, което е тригърнало клика, има ли data index? Или както го измислим. Тъй като аз ще кликам върху или дива, или картинката, или другия див, или върху лито. Виждате как са 4 елемента, има празни места. Така че аз навсякъде мога да кликна. Където и да кликна, аз искам да мога да го фарам. F. Само да сета как беше с... Я е така. Дебъгер. Нещо не писах. Така, клик. Mouse event. F8. Ако кликна на слънчицето, веднъж. Добре, слънчето и тук F ми е mouse event, таргета. Така, вариантът е, сега тук мога да го направя малко по...
ще изкана малко тъпо, т.е. да му кажа target has attribute. Has attribute data index. Това ми казва false. Т.е. да направя, ако има този атрибут, ползвай този атрибут. Не също как. Точно тук ще имам едно, да кажем, let index е равно на нищо. И му казвам, ако това, на което цъкнал, т.е. съм цъкнал на лито, има този data атрибют, индекса ще е равен на ftarget getAttribute и това нещо отгоре. Би трябвало това да ми вземе стоеността. Сега ще го изтестваме тук. Target точка апък target parent parent node е true. И ако му кажа has attribute get attribute, ще ми даде 3. Супер. Точно това ми върши работа. Else get attribute. Малко е хакнато, в смисъл може малко по-лесно, по-лесно в момента просто, не по-лесно, ми по-идейно да го бъбълвам. Или пък с в момента не се сещам. Както е? Взимам си индекса и тук вече какво трябва да направя? Да кажем, имам си още един контейнер. Е правилно към още контейнер, който ще ми е вече div. И това ще ми е detail контейнер, detcont. И detail контейнера, къде ми добавях ID-та? Е тук, точка ID. С контейнер. Така, едното нещо, което... не, аз всъщност ползвам UL-а като фрагмент, но принципно, ако UL-а ми беше в HTML, ще да е хубаво тук да ползвам фрагмент за тия лите. Така, искам да направя следното. След като вече съм си взел индекса, по ето този начин, искам да кажа... тук пак ще имам... Още една променлива, която ще ми е selected day. И ще му кажа selected day е равна data точка само си припомня какво беше data list от индекса. И вече в ето този detcont ще му кажа то не е appendChild.inner text е равно на тук просто ще трябва още форматиране, нали, всяка една от данните да излезе в някакъв момент. Така, рефрешвам. Ето ги страницата, цъквам на това нещо, нищо не се показва, защото това не съм го започил никъде. Така, wrapper.appendChild. Почим от това нещо. Рефрешни ми. Да ми object. Това е JSON, затова ще ползваме следното. JSON Stringify. Така, цък, ето ми ги данните на конкретния ден. Цъкам на другия ден, виждате, че тук ми е... Къде ми е? Нека вижда ли се нещо? Цъкам на това, ето ми е макс, къде ми е дей? 31.2, тук ще ми е 28.87, ние сме закръглили. Абе, на конкретния ден, който съм си цъкал. И ако цъкна на слънчето работи, ако цъкна на деня, ако цъкна тук въгъл, въгълчето не работи. Значи там, той е същия ден. Да, значи работи, извинявам се. Той е същия ден, просто няма промени.
И тук съответно трябва да влезе и тук малко си поигра CSS, да структурирам, форматирам данните, си направиш един темплейт, как да излизат всичките тия данни. Задържа. Хареса ли? Да. Защото аз се огънях.